Веско Василев е взел последната си заплата за месец май. Но не само той. Само на 2 аванса от пролетта карат над 100 души от общинската фирма по чистота Синева. От 4 месеца нямаме заплати. Много трудно караме в момента с заеми живееме, с и тока и води неплатени, нами неплатени. На моите приятели се надявам. Само за миналата година общината има да изплаща на фирмата над 430 хиляди лева, а общото и задължение към дружеството наближава 2 милиона лева. Проблемът е, разбира се, в липсата на средства. Изключително ниска събираемост имаме на местните данъци и такси от страна както на физически лица, така и от страна на юридически лица. Предприели сме необходимите мерки. След като се запозна с ситуацията в дружеството, социалният министър разпореди проверка. Заради системно неплащане от общината, още днеска да започне проверка на Национална агенция по приходите и Главна инспекция по труда в община Силистра и кмета до края на месеца да плати 2 заплати, които дължи. Хората се надяват, след като приключи проверката, да се решат финансовите проблеми на дружеството, защото на общинската фирма по чистота ще се разчита и през предстоящата тежка северна зима тук. За BTV от Силистра, Любомир Добрев.